Почва играта и сме дефинитнати. И здравейте хора, аз съм Анди и това е... Ани? И днес ще играем... Among Us. Айде. В същия сервер ли навляза? Да. Чакай малко е. Натиска за play again. Не, аз сложих телефона, ти казах. Бум, бум, спи ми се. Маняк няма никой. Ще чакаш, ще чакаш. Я влезла, ще споделя екран влез. Хай тук дойде един. Здрасти. 69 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
Mega tío, Mike, tío, Mike, tío. Anelia. Da? Нямам пък да правя това видео, не е позволено за деца. Доволен ли? Спрях го. А? Какво? Мене ма няма. И мене? А, само... Айде бе. Маняк никой ли няма да влезе? Виж, имаш, знаеш, имаш мешешки ушички. Ти мисля? Анди? Искаш да отидем в някоя игра, Левни? Ако не ми говориш, ще заспа. Така. Всички хора, които гледат видеото, да продължат да гледат, нали така? Всички гледат, Гледай кода. Проверяваме, проверка си дали всички гледат. Всички гледате. Знам вас. Дай ми шибания код, моля те. Бързо съм. Не си много бърз, като гледам. Тел ми, ама нещо. Пращам. Я кажи някоя песен. Място се пълни в този сервер. Нямам код. Стой така. Аз съм на Египет фараона. Вот съм. Ето. Прати ли ми код? А, ти съм го патил. Ето. Бързо, че свършва място. Не, пълно е. Не можах, пълно беше. Дай ново. Лефни и влез на ново. Дай ново. Много си бавна. Опитах се и го написах вън след като ми го прати, ама беше пълно вече. Имаш ли в момента? Пак сме 15 от 15, толкова си бавна. И дори не си ми пратил кода. Добре. Джаун съм заедно. Да. Така съм по-съгласна. Аз в момента питах, снимаш ли ти, не ме говори. Да, снимам. Хора, с Андреа не можем да играем, защото сме тъпи. Ето, заповядай кода бързо. PLD DGF. Влизай! Не ми дава. А, влязох. Това си не се веднага. Yes. Да, успате. Сега, ще си казваме ли какво сме или не? Не. Ох. Мистериозна игра. Уф, чакаме черния екран. Да се мах. Има някакво малко живи, че дед бяга. Аз не виждам. А. Окей. Okay. Един импостор. Има само един. Колко време ще издържим без да си казваме какво сме? Така заглушаваме се в Дискорда. Ама...
Не мога, говорим само когато има митинг. Андрея, не... няма смисъл, защото буквално няма смисъл. Хората няма да чуят аз говоря буквално. Добре, не си говорим сега. Чуна. Ти говори с хората, аз просто ще мълча. Айде. Съгласен. Ти говори на хората нещо. Така, хора. Продължаваме и се търсим тасковете на Shield, имаме. С Space-а. Отто имаме Shield. Powered Weapons. Ани? Ани? Да. Игрята ми заби буквално. Моля. Ето те, виждам то. Виждаш на място. Помощ, не мога мръдна. Защо? Нямам идея. Направи emergency meeting. Моля ти се, отиди на бутона. Какво да направя? Отиди на бутона и го натисни. Защо? За да ме спасиш. Свършихме, спечелихме. Continue. Play again. Play again. Готов. Къде е 500? Движиш се, Анди, движиш се. А, аз буквално в момента съм хостера. Йей! Стартинг. 3, 2, 1. Човек, 6 човека сме, това ще е бахти с куката. И се заглушаваме след 3, 2... Ти говори за хората нещо, да. Едно ще говоря, да, чао. Един импостър. Добре, не отгушвам. Какво правиш, Анелети? Листа в О2. Аз почистах вентовете, бяга във вента. И почисти ли ги? Не, остана ми една шноу. О, боже мой. Скипвам. Ти някой наистина си импостър. А защо бе ляма и гласувал у мене, брат? Защото си така, чао. Ладно, аз ще ти скипт. Айде, чао. Така, хора. Реактора. Ти си. Какво? Ти си. Защо съм аз? Защо не тегна към реактора? Заключен съм в някаква... А, добре, отключих се. Питам те, защо не отиде на реактора? Само upper engine да направя. Аз съм заключен, защо? Аз съм заключен в... Аз те питам, защо не отиде да правиш реактор? Защо знам, че ще го направя той ти. Нали да чуем как се смееш, бе? Тега не, знам, че си ти. Мъртво тяло! Self report. Не, не, така. Казвам, че не са. Ани, ти ще ти покажа, че съм аз. Моля ти са. Да, знам, че си ти. Да се пази ли или да те издам? Пази, ма няма. Не съм аз, казвам ти истината. Знаеш колко малко ти вярвам? Значи мота кикне и се, нали знаеш? Знам кой е точно. Ти си. Кой? Не. Ти. Не ти вярвам. Маняк.
Но следующий не отряда. Черня, черня, черня. Давай, викай emergency. Не могат, 13, 12. 6, да. Държи ме. 10. 8, 7, 6. И сега ще седиш, ще ти имай. Да, черния. Добре, не си бил ти. Няма хоста, не, не влизай. Ли again. Да. GG. Защо почваш толкова малко хора? Заглушавам се. Харлд, моля ви се да се... Do your task. Така хора, мъртви сме. Явно черния пак е импостър. Ти. Съм сигурна, че е черния. Заглушен съм, добре. Черния е. Той ме не уби, като отивахте за реактор. Аз мисля, че го видях на вентва, затова си пуснах микрофона. Always. Трябва ни увеличава тасковете. И ще чакай да влядат малко повече хора. Сме много малко и е скучно. Как е скоростта на играчите? Два, две. Не, напред, не знам на колко. Перфект. Някой лефна. Дойде някой. Сите бойс. Чикено. Хотбой. Ма защо играем само с един импостър? Добре.